хора, аз съм Алекс. Не геймър, познат като Алекс. Ако виждате, дайте палец нагоре, ако виждате, дайте палец надолу, абонирайте се за канала на Алекс на геймър, Алекс Дели. Аз съм Симон Гер и коментирайте видеоклипа. Говориме малко, еди пъти, но допълнително за рождения ден на Узунов, на Александър Узунов, Алекс Узунов. По-точно кратко да е. Да, и коментира какъвто е, хубави коментари, които да са хубави. И ги чета. Така, казвам, Алекс Узунов, той е в канала на 23 години и е завършил ТУЕС и Софийския университет. Това е първият факт. Той професията му е програмист. Това е много добър човек, винаги поздравява, забавя, винаги поздравява. Втори, трети, забавен, четвърти съпратен, пет дружелюбен, шест солидарен, седми добър във всичко, което се захване, осми шофира добре, девети кара кола и десети път има банкетна култура, което означава да банкетна означава много добра култура, по-точно го обясня. 10 са 11. Но това са, даже ще има някакво факта, няма да са много. И аз да знае да се забавлявам. 10 път 12 пие и яде много. 10 път 13 много културен. 10 път 15 инвеститор. 15 ситен, отзитив. И тук 16 имаме обща култура. Тук 17 момент. 18 семестър, интелигенция. Тук 19 високо IQ. 19 много незазнателен и 20 други. 10, което трябва според мен да направи е факт, който се занимава с тези и много други приятелски, които да са му по-точно, да го кажа по по-прост начин, да бъдат дори в неговия да се видят много по-пътни, нали толкова. Да се видят, когато могат и да има такива много приятели, много, но не и в битвите килове, а то трябва може да има нещо, което би се зависи от едного и примерно жена от мъж там не знам, много по-сложно е там, трансгендери наричам, но да е само от мъж към жена, но с пластична операция и тем подобно. Ако ви е професия, дайте пас нагоре, ако ви е дайте пас надолу и поставите на всички социални медии, абонирайте се за канал на Алекс Геймър, Алекс Виделис и Алекс Симон Гигова и коментирайте видеоклипа и го споделите сред вашите приятели навсякъде, където може. И под всяко видео ще ви подсещам да пишете и хубави коментари и да ви е приятно да слушате. И благодаря.